И здравейте, хора! Няма да вярвате в предишния епизод каква хубава се случи. Значи, аз си отварям честа. Ето така. И гледам от тази страна, ето те всичките работи. Диамантия меч. И ви казвам, много се зарадвах. Много се зарадвах. Вие не знаете колко много се зарадвах. Това е пещерата в предишния епизод. И навънка дойдоха намерих си откъде да се откъснах. Е такова. Намерих една картина, но вече се е загубил. Е такива имаше много. А тя беше много голяма. Ви казвам. И с такова ще вижте само колко овце. Какво стана? Богата, помни. Само един момент. Тук не знам какво стана. Ето сега пак ще я после да видим. Ето ми го минуто. Супер. Оф. Помоча да убия някого. Евце. Добре, постанем да гледаме. Едно купченце. Само едно купче. Ах ви. О, супер, вече имам хора, то стана сутрин. Няма нищо тем, но сега ще направим легло. Ей! 2, 3. Оф, не може така да правя 3. За сега не ми трябва повече от едно легло. Легна да се наспа. Той сега ето вече е сутрин, супер, нали хора? Сега ще трепим. Как казах обаче, сега ще трепим. О, не, така мога да се самоубия. Отиваме много овце. Ще се направим още. Да. Миналия епизод. Надявам се да ви е бил харесал. Ох. Добре, зомби. О, не, зомби. Убима! Хора. Убима си работите. Майко, да, пак. Няма се разбирам с това.
То трябва аз много да отида. Не е в тази пещера. Друга. Бах, че зомбите. Май, тук беше. Майко, колко много. Как може да би това зомби? То глупаво ли? Как моби? То малко тя това много го мразя. Защото те ме лесно да убият. Ти като си долу и... Не мисля, че тук беше. Не било. Един тъп красный трек. Чак не стачи. Как могут два несчастных зомби? Чак не могу поверить. Обима зомби, бе! Това е много тъпо, тъпо. Тъпо. Нещастна овца. Това беше заради тебе. Въздъхна си му овце, такива от вас се правим. Вие ни давате много полезно. И тук моби. Супер, хора! Вие намерих къде беше моби. И браво на всички. Ура! И това като растение. Напречи да го убия. Якото, че използвам меч само един път отдръжа. Сега ще видя колко вълна има. 5 вълна. Къде? Къде?
Къде сте? Къде сте? О, ето те! Чего даде на мършо? Опа, сори. По-добър трябва само приемам чуйте 5 часа. Сега да може да бъде... Така. Трябва да ми още по-взема. Трилика. Имам си трилика. Няма да е една вторник аз. Просто ще го сложа. За първоначално, нали, ще я разширяваме. Сега трябва първо да... Няма. Точно сега няма. Нали... Как да видиш? Нали? Ще го направя. Малко. И тук защото ми харесва. Не чисто. Като се видя още на диван. Ще направя къща, но мога да игра с приятели тази игра. Нали? Ано сега първо. Сега така се кажа. Вече почва да се снимава. Добре, това се е край, няма ли? Това? Кой да е? С какво се прави? Какво се прави? Така ли? Каквото? Добре, да спиш. Така супер. О, супер, справо е давали. Ура, ура. Тук идвам да събира малко. Не, ай се идваш. Трябва да бях. О, не, батерията ми свършва. Ще направя... Добре, вие какво пускате с това?
Пак различният цвят в С. Друг цвят. Такова. Те повече са бели, така че не разни. Вече, тук имаше една голяма, малкото няма. За какво направо да купим? Добре, къде очистите направо? И сега сме на кула. Сега си мисля. О, не. Това е доста лошо, хора. Да, се включа телефона. И супер, може да ме къснеде. Така, ето тази овца. Добре, къщата къде ми беше. Почвам да се притеснявам. Че може някъде тук трябва да ми е къщата май. Да. Колко вълна всъщност имам? Боже, какво е тази вълна? Я да видя какво е голяма се прави. Лодката от какво? Какво е това? Ай, каква е тази? Това пък е вълна. Супер, понеси. Добре, аз колко такива. Сега ще се преместа повече с какао. Така. Мога да се направя печка. Защото печката ми е нужна. Дам. За България колко много такива имам. Само от една, това е късмет всъщност. Печката ще е тук май. Често как се го отварям. Така. Ще я рукна тази печка и ще я сложа. Тук не тук бе. Иска да сложа тук. Добре. Ето тук ще я сложа, ще махна. Това е едно ми всъщност достатъчно. Печката ще е тук. Сега мисля, че мога да се правя. Сега. Пак ли се стои неспокойно? Супер! Кирката ще те отбила. Не забравяйте. Ще се направя
следващия епизод ще почна да разширявам цялата къща. Така да е пещерата, както се вика. И прозорците трябва да сме готови, да сме. Дори търво не ми е останало. Вау! Заблагодай. Тук ще ми смисъл да сложим. Просто и това малко се. Прозорец. Това върху тук. Тук ще трябва направя чакай, стой се. Да, ще спусна нещо. Също стана яко. Прозорците ми са. Ох. Не съм гладен. Така. Добре, тук стана това. Я съм. Така. И всъщност не са да се крият да се бързо. Искам да летя, ама не мога. Купченце ми сега ще изкопая. О, не, ще падна. А все пак падна. Хоп! Как влизаме? Добре, делегата, къде ми чух, аз не съм ги слагал. Или не съм дори ги прекал. Знаете ли, че аз не съм прави това? Не стък такова да се сложим. Така. Обликова. Така. No, 2, 3, 4, 5 лева. Но дори излишно. Но за друго ще. Тук дори ще изслужи. Добре. И мисля епизода да свършва. В другия епизод ще разширим, нали, ще разрешим тук, ще стане, нали, по-широко. И в другия епизод ще се видим пак. Скоро аз бях. Вие гледате на Георги Митов блога или страницата. Легне.